Това е Hotspot, а вие сте? Зоя и Габи. Зоя и Габи, кого ще поздравите днес? Цели отбор на Септември София по волейбол. Вие сте волейболист? Да. Добре, друг? Еми, това е стилото. И Сашо. Сашо е ваш приятел. Да, много добър. Еми, да е все така готин. Готин и лъчезар. Да. Добре, момичета, с коя песен? С Моли. С Моли? Да.